Е! Так трябва сега да изиш, че ти можеш. Ма не бе, ти днеска трети път я ми стана, нали, ама да се пахна. Те ли стана? Сега я махнах, нали, защото след мен, ако сега някой иска да... не е трябва да бахаш. Ето и време обаче като за дрона, ма я...